Здравейте, аз съм Вероника. Сега ще ви кажа една рецепта за мелба. Вземате сладоед. И сега продуктите. Вземете плодове, ако искате да е плодов сладоед мелба. Аз ще сложа всички тези плодове. Вкусно ще бъде. Какъвто. Няма значение. Каквото искате, слагайте. Ще стане много хубаво. Сега ще сложа всички тези. Малко припълнено може да бъде, но може да ги слагате, като изядете това, после пак да слагате. Вкусно тия. И сега ще сложа и бисквитка. Ето. Мелба. Вкусно чика. Много е вкусно така. Но не го припробвайте много, че може да паднат. Може и бонбон да сложите. Аз ще го сложа. Само че не, сега ми по-късно. И ето така се получи. Много вкусно. Тази мелба, ако се продава, ще струва 2-3 лева, даже 4. Доста пари ще. Даже не знам дали ще срещнете такава мелба някъде. Може да срещнете, ама много рядко. Ще срещнете. Мелба. То ще бъде понапълнено. Не слагайте всичко това, ако е повече, защото може да изпадат. И така. И внимавайте. Защото не се знае дали ще са стабилни. Такива мелби
скъп ще ви излезнат. Ето, значи, това е да купите, ако искате и ако имате в село, в нещо, там да вземете от приятел. Вие ако искате, може да добавите някои продукти. Ако искате същото го направете, ако искате не. По този начин е много хубав. Много хубав е по този начин. Може да сложите всичко, което пожелаете. Аз може този бонбон да сложа. Ето този бонбон ще го сложа. Затова не го припълвайте много. А сега слагам. Готово, бонбон е там. Да? Да. Това беше. Чао, до нови срещи!